Криско ни изневерява, на другата маса сяда. Нали, Криско? Окей. Ай така. Направи окей. Ай, окей. Айди, окей. Глизанчо. Глизанчо. Ай, прави тъй. Айде. Ти маймуна ли си, Лелю? А? Ти маймуна ли си? И аз съм смей. А? Ти маймуна ли си? Мушмурок ли си? А ко си? Ко си? Кики. Сигурен ли си, че си Кики? А? Ти Сигурен ли си? маймун ли си? Мушмурок ли си? А ко си? А? Ко си? Кики.